следващите няколко минути ще ви запозная с глагола machen и неговите производни глаголи. Останете с мен! Глагола machen означава правя, но когато пред него се добавят различни представки или различни предлози, се получават съвсем нови глаголи с различно значение. Първият, който ще разгледаме, е abmachen. Имаме две значения. Първото е договарям, оговарям нещо, а пък второто е премахвам нещо. Веднага давам и примери. Wir haben das Treffen abgemacht. Оговорихме срещата. Това е минало време перфект и abmachen е в партицип 2 или минало страдателно причастие. Стои на края на изречението. Давам още един пример. Kannst du bitte das Etikett abmachen? Можеш ли да премахнеш етикета? Тук вече имаме значението, че премахваме нещо. Следващ глагол е anmachen. Първото му значение е включвам, стартирам, става въпрос за някакъв електрически уред или пък за лампа, за светлина. А второто му значение е заговарям някого, флиртувам с някого. Kannst du bitte das Licht anmachen? Можеш ли да включиш светлината? Er hat sie im Club angemacht. Второто значение, той я заговори в клуба. Глагола aufmachen означава отварям. Machst du bitte die Tür auf? Ще отвориш ли вратата? Делимата представка отива накрая, тъй като имаме изречение само с един глагол, което изисква да си спрегнем основата, а делимата представка да иде в края на изречението. Aufmachen можем да преведем като изключвам, оговарям, договарям или затруднявам. Имаме цели три значения на този глагол. Юлия macht den Fernseher aus. Юлия изключва телевизора. Второ значение, оговарям, нека да видим пак един пример. Wir haben es ausgemacht, uns 19 Uhr zu treffen. Оговорихме се да се срещнем в 19 часа. И последно, das macht mir nichts aus. Това не ми пречи, това не ме засяга. Това е един много хубав стандартен израз с ausmachen, когато сме в ситуация, че нещо не ни интересува или нещо, да речем, не ни пречи, искаме да изразим тези наши чувства, можем да използваме това изречение. Mitmachen. Участвам или правя нещо с някого. Willst du bei dem Spiel mitmachen? Искаш ли да участваш в играта? Nachmachen. Превеждаме като имитирам, копирам. Kai hat alles nachgemacht, was der Lehrer gesagt hat. Кай направи всичко, което учителят каза. Или nachmachen използвам, когато виждам някого, че прави нещо и аз го повтарям, правя го след него. Vormachen. Показвам, демонстрирам. Er hat mir vorgemacht, wie man das Radio repariert. Той ми показа как се поправя радиото. И zumachen, което ще рече затварям. Kannst du das Fenster zumachen? Можеш ли да затвориш прозореца?